много от министерствата също имаше дефицити. По тази причина уж щеше да се намалят и става пък какво стана, има и нови министерства, защото се раздели министерството, което беше на икономиката и на енергетиката. Също така се получава, че съветниците на вице-премиерите също ще получават едно заплащане, което идва от държавния бюджет. Ние какво разходване да очакваме всъщност от правителството на Бойко Борисов, след като се дава заявка, че по един начин се претопяват парите, пък в същото време те си ги дават на съветниците. Мога да го обосновем последния начин. Преди години, за да дадем например на зрителите, преди години имаше в структурата на Министерството на вътрешните работи, имаше две агенции. Едната национална полиция, т.е. няколко агенции. И бюджета беше 700 милиона. След години се създаде ДАНС, който беше в Министерството, после се отдели като отделна структура, ГДПОП и така нататък, преструктурира се на Националната спецна служба. Всичко това стана с бюджет, общ бюджет, 1 400 милиона. Бюджетът е двоен, сравнен с преди 10 години, а ефективността не е двоен. Така че тук си прави единственото нещо раздуване на администрацията и всеки идва и се бие в гърдите и твърди, ние правим административна реформа, а всъщност административната реформа се свежда до това, в много случаи уволняваме един, назначаваме двама или просто от един правим две и така нататък. Така че ние не можем да очакваме нещо по-различно от именно тези. Значи казах и при положение, че имаш партии като ГЕРБ, Реформаторския блок, т.е. коалиции даже, ГЕРБ, Реформаторския блок, Патриотичния фронт, АБВ и задкулисни ДПС, няма как те да си подълват баницата, така че да сведат всичко, да смалят всичко. Тук напротив всеки ще иска сам да дърпа челгата на себе си да има повече за него. Трябва да отбележим, че все пак, например, ето министър на финансите от ГЕРБ, министър на икономиката от Реформаторския блок, на социалната политика от АБВ, просто се получава един сблъсък на много политики. Това обаче, за което дадоха заявка от сегашния кабинет, едно от нещата – увеличаване на осигуровките. Владислав Горанов заговори за това, уж за да може да се напълни хазната, защото и това ще е полезно, защото те казаха, че ще предприемат социални реформи, а очевидно социалните им реформи се изразяват основно в вдигане на осигуровките и в пенсионна реформа. Това са двете неща, за които се говори. Вижте сега, в мен ще ми бъде много чудно как с вдигане на осигуровките ще напълни хазната, при положение, че осигуровките отиват по съвсем друго направление. Осигуровките, които са за стаж, те отиват вече в бюджета за държавното обществено осигуряване, за изплащане на пенсиите. Не дали ще мога да ги използваме, освен ако не използваме механизмите на Дянко, да си ги местим от един джоб в другия, за да може да фискалния раздел, за да може от фискалния раздел да ги използваме за определени плащания. И да успее това, т.е. да бъдат повишени, това няма да вдигне с много. Интересното обаче, че тук се въпроси. Вчера на бюджетна комисия, който е от Реформаторския блок, твърдо заяви, както и от първата група на реформаторите, заявиха, че те са против увеличаването на данъчните проблеми върху населението. Тоест, осигуровката сама по себе си е вид налог, който нейното увеличение респективно се сблъска с тази идея на реформаторите. Но това да казвате, създаде едно Франкенщайнче и в момента си го отглеждате с това точно какво да правят. Само по себе си е това, което каза и Калфин, социален министр, че ще увеличава годините за пенсиониране. След това до някъде се позавъртяли, може би го е казал някакво доста върхливо, защото вечерта са различни места. Се оказа, че той каза, че то ще бъде съобразено с демографската условия в България, продължителността на живота, прочее, което до една степен означава, че този модел, който наложиха ГЕРБ с постоянно увеличаване на частите, на всеки няколко месеца увеличават на годините за пенсиониране, трябваше да представя преди 2-3 години. Доста по-рано, защото първото, което е продължителността на живота е доста по-различна, другото, което е много е чудно как ще успее в една формула да запишат продължителност на живот и брой на трудещите си и брой на пенсионерите, респективно, защото те някакси това ще оценяват. Ще кажат отново, няма пари, нищо няма да направят. Тоест това в момента е просто един киотишек, който така са го изстреляли в пространството, нещо, което да може да каже министър.
А как да си обясним факта, че след тези 4,5 милиарда, в същото време казват, че няма да има примерно за социални помощи и плащания пари? Това винаги е било характерно за правителство на ГЕРБ. Значи правителство, в което има участие Бойко Борисов, социални плащания забравете. Такива социални плащания се правят само като пиар акции, след много молене и евентуално това, ако може да излезе по бащиците на който ще излезе, ще ги побива по главата и ще каже няма проблем, сега ще отзъдем на глави и той ще ги пуска. Да, но все пак възрастните хора очакват по някакъв начин на стимулиране, така наречените коледни надбавки. Още повече, когато вземем предвид и увеличените цени на тока, положението става наистина много тежко за българския народ. Може ли това да предизвика нова вълна от протести? И пак отбелязвам, че Бойко Борисов каза, че ако излязат да протестират хората, няма да си получат пенсиите. Виж сега, каквото ще да си говорим, колкото ще да ги анализирам останалите, истината е много простичка. Има една единствена партия, която има действително реална социална програма и това е така. Тук насетне другите социални проекти имат душата на вяра. Протести, да, ще има, не само за увеличението на тока, а за възможността да си купиш основни хранителни продукти. Тоест намалените доходи и това, че в тази сфера, в доходите, няма да има никакво подобрение. Даже напротив, ви го казвате, много правилно да се увеличават социално разходите, като сметки за ток, данъци и прочее. Тоест осигуровки, да казваме данъци, защото свободни така че не е така, но цени на хранителните продукти и прочее ще се увеличават, докато заплати и пенсии ще седят на същото ниво. Може би ще се копира модел от предишния мандат на кабинета Борисов 1, където 3 години и половина всичко бе замразено като приходи, които се получаваха на хората, но като разходи всичко се качеше постоянно. А трябва да има промени в кодекса на труда, нов кодекс на труда? Задължително, значи кодекса на труда има съществени недоразумения в него и много големи пропуски. Тук колежката Ташева, тя беше работила по именно такъв проблем. Кодекса на труда дава едно право такова да работят, да кредитират работодателя си, като работодателя не им изплаща дължимите заплати. Това е тотален прецедент. Оказва се, че за 2013 година работниците по този начин са кредитирали работодателите с 60 милиона лева. Това е за нас е просто недопустимо и трябва да бъде отстранено. Ние сме го въвели и в момента в сегашното законодателство. Да, ние с малко ще си поговорим за предложенията на Атака. Ще помоля колегите да пуснат покритието да върви в момента от протестите, които са в Брюксел. Може ли да се случи това, което се случва в Брюксел, за да се пренесе тук, защото хората там протестират именно заради увеличаването на данъците, заради увеличаването на пенсионната възраст. Може ли да има една такава проекция, това, което се случва в света и тук да се пренесе в големи мащаби? Аз се надявам, защото при 120 хиляди души протестиращи по улицата на Брюксел, което се води столицата на Европа, това да стигне до столицата на България, до София и да бъде пак в същия мащаб, защото по друг начин няма да се оправи. Трябва да действително да... Просто народ трябва да вземе нещата това. Аз тук да дойда да чакаме поредния амнистия, който ще дойде, ще върви тежко с коридорите на почервените килимки на Русия. Това който Борисов го каза предния път. Сега, в момента просто ще си го затвърди. И надявам се този път обаче народа да не го чака 3 години и половина, но още половин година или не знам, третия месец до година, на рамките на една година, да може да предотврати това нещо. Ние практически нямаме време. Колкото повече време минава, толкова по-зле става за обществото. Ние не може това нещо да постигне. Надали някой може постоянно да издържа на това, че трябва постоянно да си ръководен да прави нови излъчи. Да, но все пак Бойко Борисов дойде с заявка да си изпълни 4 годишния мандат. Така че иначе не ви трябва да стане премиер. Може ли да смятам по някакъв начин, че отвън, тъй като е оговорено правителството, отвън му е дадена заявка до 4 годишен мандат и той ще го изпълни независимо от гражданското недоволство. Виж сега, едно ще ви кажа, Бойко Борисов не е той, когато е жаден. Когато е жаден за власт. Така че при него какво да се ходи да чуди това, какво ще стане на следващия ден, да различни неща. А когато си говорим за настоящото правителство, тъй като то е основно съставено от десни партии, реформаторите и ГЕРБ, които се водят десни партии, вече така наречения патриотичен фронт, не знаем с какъв уклон е, защото си има там и вътрешни пъстания. Да.
Какво да очакваме относно пък плоския данък, защото знаем, че е заложено в дясната политика, той да се запази. ДПС също иска запазване на плоския данък. Има такова предложение за отмяна на плоския данък, казано от страна на партия Атака. Може би, когато дойде време за гласуване, ще видим, но все пак. Това вече мина на гласуване. Вчера на бюджетна комисия беше първото такова. Единствените, под които се гласували за, бяха Атака. Останалите, да, трима души от БСП, които бяха въздържали, всички останали против. А защо партии като БСП и като АБВ, които се водят следи, се въздържат на едно такова предложение? Те би трябвало да подкрепят лявата. АБВ бяха против, изобщо не се задържаха. Изобщо не изразиха аргументи, просто си го гласуваха, без да изчистят на някакви аргументи, събираността, да викам, добре, имате там нещо записано, но не го правите. Това само не го правите поради просто причина, че Атака го е вкарала, не е нещо друго. Но това, което виждам на БСП в комисията, ми каза, че така вече нищо не мога да учили, защото те вчера гласуваха въздържал се на собствено решение. И то за отмяна на прогресивното подоходно облагане, ние имахме също предложение. И нали точно за това, което говорим за страната на плоския данък. И те имаха такова, те гласуваха на нашото въздържали се, на тяхното въздържали. Те даже за собственото си предложение не гласуваха за. Така че може сами да разберете това внимание, става въпрос в момента в БСП, никой там може би не знае какво се случва. Може да мислим, че това е пък някаква скрита подкрепа към ГЕРБ, че са се договорили, например, Миков и Борис. Напълно може да го кажем, но пак не е чудно силно на фона на това, че действително гласуват 15 души против предложението на Атака. Нали, цялата управляваща коалиция, там ГЕРБ, Реформаторски блок, Патриотичен фронт, АБВ, ДПС и ДПС, там БДС, както гласа. Цялото това нещо гласува срещу нас. Поне може от куртуазия да се казва, да се вдигнат ръка за това.